Една сутрин Косматко се събуди и не му се ставаше. Гледаше тавана и си мислеше: не искам да ходя на градина днес. Там е шумно, а аз искам да си играя вкъщи. Мама Лина седна до него и го прегърна. Знам, мили мои, понякога сутрин е трудно. Но знаеш ли защо ходиш на градина? Не само за да си далеч от дома, а за да научиш нови неща и да откриеш колко е интересно да си с другите. Косматко я погледна любопитно. В градината учиш неща, които ще ти помогнат, когато пораснеш, като рисуване, писане и смятане. Така умът ти става силен, а ръцете ти сръчни. И когато се учиш заедно с другите деца, се научаваш как да споделяш, как да чакаш реда си, как да се радваш с приятелите си. Ама ако нямам приятели, попита Косматко тихо. Всеки има, усмихна се мама. Понякога просто отнема време да ги откриеш. Знаеш ли, татко Тим още е приятел с всички свои другарчета от градината. Сега са големи, но когато се срещнат, си спомнят игрите и песните от тогава. Косматко се замисли. Усмивка се появи на муцунката му. Значи, може би и аз ще имам приятели за цял живот. Сигурна съм в това, каза мама. А трудните дни, те просто ни учат да бъдем по-смели. Когато стигнаха до градината, Косматко махна на мама и влезе. Началото беше тих, но после видя, че всички рисуват. Взе и той молива и започна. Малко по малко се включи в смеха, в песните, в игрите. След обед, когато мама дойде да го вземе, Косматко каза с блясък в очите: Мамо, днес научих нова песен и направих приятел. Виждаш ли, усмихна се тя. Денят, който започва трудно, може да свърши чудесно, когато имаш смелост и сърце отворено за другите. Поука. Детската градина не е само място за игра. Тя е първото училище на приятелството и любопитството. Когато учим и споделяме с другите, порастваме умни, смели и добри.